Ако трябва да опишеш България с една дума, коя е тази дума? Родина. Казвам се Верица Арсов. Завършила съм в Благоевград, в Югозападния университет, факултет по педагогика, специалност начално училищна педагогика и чужд език. Магистърската степен ми е придобита също така в Югозападния университет, специалност предучилищна и начално училищна педагогика, и след това докторската степен ми е придобита също така в факултета по педагогика, докторска програма методики на обучението в началните класове. Родом съм от Босилеград. Това е едно малко градче, намиращо се в южната част на Сърбия. Босилеград е град с голяма история, назад във времето. По националност българка, т.е. всички живущи в Босилеград са с националност българска.